по-малката линия днес. Ще успее да направи наистина знаменит сезон. И загубил своята първа победа, първи подиум при първото си участие от най-първата си медал. Ние сме много горди, защото това момче е нашето момче от Чепеларе. Един такъв момент на страхотно вълнение, човек няма думи, с които да опише емоциите, които го обземат. И ние отново доказахме не само на България, но и на света, че родопчани наистина сме много силни и много борбени. В момента в очите на цяло Чепеларе отново има сълзи и това са сълзи на радост и на вълнение. Браво, Радо! Всички много те обичаме. Благодаря ти и ти пожелаваме още много успех. Ето тук, това е целият наш отбор Орион. Ето го нашия треньор Васил Милчев. Искаше да стане световен шампион. Всъщност Ваката откри таланта на Радо. Всичко започна в един слънчев ден на Дьортивото. Малко по-нагоре на местността Дьортивото. Ваката е човека, който го изкова като топло желязо още тогава. Дойде при мен и искаше да кара сноуборд. Момчето и така. И го направи това, което е. И видя неговия талант, даде му името Дивия, не случайно, защото беше млад див и необуздан. И така всички му викахме Муткото диво на чист родопски език. Това стана голям, нали? Това стана голямото диво, да. С постоянството, с това, че е див и невероятно момче просто. Това го искаше. Той го взелаше от малък и го постигна. Нашия малък съотборник, който всъщност превзе всичките световни върхове и накара цялата държава България да се гордее с него, както се гордееме ужасно ние с него. Браво, Див! Браво! Браво!